Сега ще ви покажа как лесно да си махнете гел лака, който са ви сложили в салона. И тъй като съм на почивка, сега ще махна това зелено чудо, тъй като ногтите ми също имат нужда от почивка. Вече съм си направила два от ногтите. Отляла съм се в това шише за път, малко обикновен лакочистител. Си направила такива алуминиеви фолия. Не изглежда толкова красиво като в салона. Сега понеже това ми се кръстава много време в самия салон за премахване. Също така ми дава възможност ногтите ми да почиват поне седмица преди следващият ми час за маникюр. Сега ще постоя 7, 8, 10 минути максимум. Махаме го. Лакът остана целия върху книжката. Продължаваме с другата ръка. Ето и другата ръка. Сега чакаме 7-8 минути и след това лака само ще падне. Започваме сега да ги махаме, да видим какво се е случило отдолу. Ето го. Допълнително с нокът просто така обелвам остатъците. Има лак, няма лак.